Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskrityam Naram Cheva Narottanam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jamudirayat Nastabayeja Bhatresu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttamastuke Bhakti Bhakti Naistike. We are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 5, Chapter 10, Maharaj Raghuna meets Chad Bharat, text 20. И така ще имам Шримад Бхагаватам, пета песен, 10 глава, Махарадж Рахугана среща Джад Бхарат, текст 20. Savai Bhavallokani Rikshanachtam Savai Bhavallokani Rikshanachtam Avyaktalingo Visharatyapi Svit Yogesvaram Gatim Andabudhi Katam Vishaksita Jnana Bandhana Savai Bhavalokani Rikshanachtam Avyakta Lingo Visharati Apisvit Yogeshvaranam Katim Anha Kubudhi Katam Vishakshita Hyanubandha Savai Bhavallokani Rikshanachtam Avyakta Lingo Visharati Apisvit Yogeshvaranam Katim Anha Buddhi Katam Vishakshita Jnana Savai Bhavallokani Nirikasarantam Savai Bhavallokani Rikshanachtam Avyakta Lingo Vicharapya Pispi Avyakta Lingo Visharati Apisvit Yogeshvaranam Gatimanda Buddhi Yogeshvaranam Katim Andha Buddhi Katam Vichakshita Katam Vidakshita Grihanubandha Jnana Savai Bhavallokani Rikshanachtam Avyakta Lingo Visharati Apisvit Yogeshvaranam Gatimantha Buddhi Katam Vishakshita Jnana Bandha
Savai Bhavalloka Nirikshanahtam Avyakta lingo vicharati pisve. Avyakta Lingo Visharatapishvit Yogeshwaranam gatimanda bhude. Yogeshvaranam Gatimandha Buddhihi Katam vichakshita grahanubandha. Katam Vishakshita Jnanabandha. Okay. Word for word translation. Saha, Saha that Supreme Personality of Godhead or His incarnation Kapila Dev, тази върховна божествена личност или нейната инкарнация Капила. Vai, Vai. indeed, Всъщност. Bhavan, Bhavan. your good self, What? Your good self. Uh, Ти самия. Ти самия. Loka Nirikshana Artam, Локани Рикшаната. just to study the characteristics of the people of this world. Просто изучава и характеристиките на хората в този свят. Просто изучавай характеристики на хората от този свят. Avyakta Linga, Авякта линга. without manifesting your real identity. Без да проявиш своята идентичност. Без да проявиш своята идентичност. Vicharati, Вечерати. are traveling in this world. Пътуваш в този свят. Пътуваш в този свят. Api, Аби. Api Svit, Аби си. Vedar. Без значение. Без значение. Yogaishvaranam, Йога Ишварана. of all the advanced yogis, На всички напреднали йоги. Всички напреднали йоги. Gatim, Гади. the characteristics of actual behavior, Характеристиките на истинския характер. Различни истински характер. Anda Buddhihi, Анда Буди. who are illusioned and have become blind to spiritual knowledge. Който е заблуден и е ослепял във връзка с духовното знание. Който Katam, how, Как Vishakshita, Вичакшита may know, може да знае. Heya Anubandha. Гриханупада. I'm bound by attachment to family life or worldly life. Аз, който съм завързан с привързаност към семейния живот или светския живот. Translation and purport by A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki. It is not a fact that your good self is the direct. It is not a fact that your good self is a direct representative of Kapila Dev, the incarnation of the Supreme Personality of Godhead, to examine people and see who is actually a human being and who is not. You have presented yourself to be deaf and dumb person. Are you not moving this way upon the surface of the world? I'm very attached to family life and worldly activities, and I'm blind to spiritual knowledge. Nonetheless, I am now present before you, and I'm seeking enlightenment from you. How can I advance in spiritual life? Не е ли така, че ти самия си директен представител на Капила Дева, инкарнацията на Върховната Божествена Личност? За да изпиташ хората и да видиш истинските човешки качества, ти представяш себе си за глух и за тъпа личност. Ти се движиш по този начин,
на повърхността, не се ли движиш ти заради това по този начин на повърхността на света? Аз съм много привързан към семейния живот и към светските дейности. И също така съм сляп по отношение на духовното знание. Въпреки това, сега аз съм тук пред теб и търся просветление от теб. Как мога аз да напредна в духовния живот? So the purport by A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada ki. Although Maharaj Raghugana was playing the part of a king, he had been informed by Jad Bharat that he was not a king, nor was Jad Bharat deaf and dumb. Пусни. Въпреки, че Махарадж Раghugana играел ролята на цар, той бил информиран от Джад Бхарата, че той всъщност не бил цар, нито Джад Бхарата бил глух и тъп. Such designations were simply coverings of the spirit soul. Подобни отъждествявания са като покривки и покрива на духовната душа. Everyone must come to this knowledge. Всеки трябва да стигне до това знание. As confirmed in Bhagavad Gita 2.13, Dinosmin Chatardehi. Както се потвърждава в Бхагавад Гита 2.13, So everyone is encased within the body. всеки е като в клетка вътре в това тяло. Since the body is never identical with the soul, the body activities are simply illusory. Понеже тялото никога не е идентично с душата, телесните дейности са просто една илюзия. In the association of such a sadhu as Jad Bharat Maharaj Raghugana came to the awareness that his activities as a royal authority were simply illusory phenomena. В общуването с такъв саду, като Джад Бхарат, Махарадж Раghugana стигна до просветлението за своите дейности, като за царски авторитет, че просто те са илюзорен феномен. He therefore agreed to receive knowledge from Jad Bharat, and that was the beginning of his perfection. Затова той се съгласи да получи знание от Джад Бхарат и това беше началото на неговото съвършенство. Tat vihyanartam sagarum eva bigachat. A person like Maharaj Raghugana who was very inquisitive to know the value of life and the spiritual science must approach a personality like Jad Bharat. Личност като Махарадж Раghugana, който е много любознателен, да разбере ползите от духовния живот и от духовната наука, трябва да се обърне към личност като Джад Бхарата. Tasmat karum prabhachita jihnasu shreya uttamam. Srimad Bhagavatam 11.3.21. Казва Шримад Бхагаватам 11.21. One must approach a guru like Jad Bharat, representative of the Supreme Personality of Godhead, to inquire about the goal of human life. Човек трябва да се обърне към гуру, който е като Джада Бхарата и е представител на Върховната Божествена личност, да запитва от него за целта на човешкия живот. Read the verse again. Savai bhavalokanirekshanachtam avyakta lingo fisharatyapi svit yogesvaranam katim andha bodhihi katam vishakshita kriyanubandha
It is not a fact that yourself is a direct representative of Kapila Dev, the incarnation of the Supreme Personality of Godhead. To examine people and see who is actually a human being and who is not. You have presented yourself to be deaf and dumb person. Are you not moving this way upon the surface of the world? I'm very attached to family life and worldly activities, and I'm blind to spiritual knowledge. Nonetheless, I'm now present before you and I'm seeking enlightenment from you. How can I advance in spiritual life? Още веднъж правилно цитирам. Не е ли факт, че ти самия си директен представител на Капила Дева, инкарнацията на Върховната Божествена Личност? С целите да изпиташ хората за и дали са истински човешки същества, ти представяш себе си за глух и за тъпа личност. Не е ли така, че ти се движиш по повърхността на този свят? Заради тази цел по повърхността на този свят. Аз съм много привързан към семейния живот и светските дейности. И също така съм сляп в духовно отношение. Въпреки това, аз сега съм тук пред теб и търся просветление от теб. Как мога да напредна в духовния живот? Omagyanati mandasya syansanaslakya sakshamilitam yena tasmai sigurave namah. Shitchetaya manopistam stapitam yena bhutai. Swamrupakadamyam dadati svapanantikam. Vandeham shiru shiyuda patkamalam sigum vaishnavamsa. Shirupam sarajatam sakanarachnatam vitam tam sajivam satvaitam savaduktam parijanasaitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sakanalita Shivishakam vitam cha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandho Jyapate Gopesha Kopka Kanta Radha Kanta Namastute Tapta Kansana Gauraki Radhe Vrindavanashvari Vishabhana Sutta Devi Panamana Haripriye Vancha Kalaptrubhisha Kripasinibhivasha Patnam Pavanabhyo Vaishnabhyo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasaki Gaurabhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Ram Ram, Hare Hare. So, Hare Krishna, Namo Vishnupadaya Krishna Vastaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namani Namaste Saraswati Devi Gauravani Pachani Nirvasisya Vrati Paskachai Kastani Srila Prabhupada Ki. So, King Augana is very inquisitive. He's asking 3 questions in this verse. And the last question is, how can I advance in spiritual life? So we all want to advance in spiritual life. But as expressed here by King Rogana, we are again and again dragged into worldly activities. Както се описва тук от Махарадж Рахогана, ние отново и отново сме въвлечени в материални дейности. We are again and again victimized by our different attachments. Ние отново сме пристрастени към нашите материални привързаности. We may not have family as such, but we are attached to our own habits.
Може да нямаме, да нямаме такива семейства, нали, както тук, но може да си имаме наши навици. That most people, they like sleeping Повечето хора им харесва спането, because we have attraction for the body. защото имаме привличане към тялото. This body is a machine which is a network that leads us to the cycle of birth and death. Това тяло е като такава машина от мрежа, която води към цикла на раждането и смъртта. It's yeah. From so many things are coming out of the holes of this body. Има толкова много неща, които излизат от дупките на това тяло. So we must become aware of the reality of this body. Трябва да сме в ясна представа за реалността на това тяло. We need to get out of ignorance. Трябва да се измъкнем от невежеството. That ignorance or nescience in English. Невежеството на английски има такава дума, да, незнание или невежество. Yeah. Nescience is darkness. Тази дума nations означава тъмнина. So when Krishna is there is no nescience. Когато Кришна присъства, няма невежество. Krishna, Surya, Sam, Maya, Haya, Andakar. When there is sunshine, there cannot be darkness. Където е светлина, където е слънцето, там няма как да има тъмнина. So when Krishna is there can not be darkness. Ако Кришна присъства, няма как да има тъмнина. Therefore, Krishna should always be the focus of our life. Затова Кришна винаги трябва да е фокуса на нашия живот. There's a proverb in English that says when the mind is vacant, it becomes the devil's workshop. Имаме такава поговорка на английски, когато умът е без работа, той е дяволска работилница. We fell in love with our mind because the mind is the controller of the senses. Ние сме се влюбили в нашия ум, защото той е контролер на сетивата. That Lord Chaitanya likens or compares the chanting of the Hare Krishna mantra with the watering a creeper. В Чайтания сравнява процеса на възпяването с поливането на растението. That like when one cultivates rice plants, когато човек отглежда оризови растения, the rice plant will only grow when it's put under water. Оризовото растение пониква само когато е положено под водата. But when it becomes dry, Но когато изсъхне, the rice plant stops growing оризовото растение спира да расте. and the weeds grow. Тогава обаче плевелите, тогава те започват да растат. So the weeds grow when there is no water. Плевелите те растат дори когато няма вода. So when chanting, the bhakti creeper grows, Когато възпяваме, тогава растението на бхакти расте. but when there is no chanting, the weeds grow. А пък когато не възпяваме, тогава пък плевелите, те растат. That's the Buddhists, they try to make the mind void. Буддистите те се опитват да направят ума си пуст. But the mind is no vacuum. Но ума няма как да остане празен. That the mind must be attracted to something. Той трябва да бъде привлечен от нещо.
if it's not attracted to the chanting or spiritual activities, what will the mind think of? Ако той не е привлечен от възпяването или духовни дейности, за какво ще си мисли? That the attraction to your family members may appear in your mind. Може привличани към членовете на твоето семейство да се появи в ума. Or attraction to your bad habits. Или привличани към някакъв твой лош навик. But to fix the mind on Krishna, we can only really do it, fix the mind on Krishna in association of devotees. Но ние единствено можем да фокусираме ума си върху Кришна в общуването с преданодарите. That devotional service destroys the material disease. Преданното служение разрушава материалната болест. 177 of the Bhagavatam teaches us Шримад Бхагаватам 1.7.7 ни учи, just by giving oral reception to this Srimad Bhagavatam, to this literature, просто като даде така приветствие на този Шримад Бхагаватам, на тази литература, it will purify the heart това ще пречисти сърцето and it will remove Soka, Moha, Bhaya. и ще отстрани шока, моха и вая. It extinguishes lamentation, illusion and fear. Скръб, страх и иллюзия. When I met the first devotee I met was Mahavishnu Goswami, from an old Swami from Gujarat. Първият преданен, който срещнах е Махавишну Госвами, възрастен саньяси от Гуджарат. He left this world 15 years ago. Той напусна този свят преди 15 години. But he would say, Той обичаше да казва, you do SSI and you get rid of LIF. той казваше, направи такова съкръщение на английски, SSA и ще се измъкнеш от LLF. LIF. LIF. Yeah. What does it mean? Какво означаваше това? SSI. Submissive service and inquiry from the spiritual master. SSA, смирено запитване и служение към духовния учител. And if you do that, then you get rid of LIF, lamentation, illusion and fear. И ако направиш това, какво ще се случи? Ще се освободиш от скръб, страх и иллюзия. I never forgot. Do SSI, then you get rid of LIF. Никога няма да забравя това. Ако направиш SSA, ще се освободиш от LIF. And we see King Rahugan Isaac is doing that. He's taking shelter of Chad Bharat and is submissive and inquires. И можем да видим. Цар Рахуган точно това прави. Той отива при Чад Бхарат, той е смирен, покорен и също запитва. And that's the beginning of developing a relationship with a spiritual master. Това е началото на развиването на взаимоотношенията с духовния учител. And the result finally will be that he gets rid of alive, Soka, Moha, Bhaya, lamentation, illusion and fear. И резултатът от това е, че той ще се освободи от скръпта, илюзията и страха. Because what's the result of lamentation? Какъв е резултатът от скръпта?
If something goes wrong and you lament, is that going to help you? Да кажем, че нещо не върви както желаеш и ти скърбиш във връзка с това. Това ще ти помогне ли по някакъв начин? No, lamentation will not carry you anywhere. Не, It's useless. скръбта е напълно безполезна и няма да ти доведе до нищо добро. It just means we are sleeping on the lap of Maya. Това означава просто ние, че спим в скута на Майя. That I remember Mahavishnu Goswami telling us, when you get up in the morning, Спомням си Махавишна Свами, той ни казваше, когато станеш рано сутрин, when you open your eyes, immediately get up out of bed. когато си отвориш очите, веднага скача от леглото. And then you will wake up. И тогава ще се събудиш. Immediately on your feet, yeah. Because the mind and the body is troubling us. Защото ума и тялото ни създават проблеми. This is knowledge. Притеснение. Това е знание. My spiritual master Bhakti Charamach used to say, Моят духовен учител Бхакти Чарма Махарадж, той обичаше да казва, do you realize this body is a machine to give you pain? реализирал ли си, че това тяло е машина, която е предназначена да ти носи болка? Think about your finger. How much way it will give you pain. Помисли за пръста си, колко болка може да причини. It can be frozen, it can be burnt, Може да замръзва, може да бъде изгорен, yeah, it can be crushed. може да бъде ударен. So many ways it can give you pain. По толкова много начини може да ти донесе болка. And what pleasure will it give you? Колко наслаждение може да ти кара. So the machine is a body to give you pain. If that's knowledge, otherwise you are in illusion. Това тяло е такава машина, която е предназначена да ти носи болка. Yeah. Иначе Yeah. това е знание, иначе другото е просто една иллюзия. Yes, one can say one uses the body to eat, so that's good. Някой може да каже, че мога да използвам тялото, за да се храня. Това е нещо добро. But why do you eat? Но защо ти ядеш? Because you are hungry. Защото си гладен. Hungry is the body giving you pain, the stomach giving you pain. Глада е един друг вид притеснение или болка. Стомахът се притеснява. So that is knowledge, if otherwise we are in illusion. Това се нарича знание. В противен случай сме в иллюзия. That materialist will say, these devotees of Krishna, they are so pessimistic. Някой може да каже, тези преданни на Кришна са песимисти. No, we are the most optimistic because we know we are eternal. Не, ние сме най-големите оптимисти, защото ние знаем, че сме вечни. But on the material platform, we are the most pessimistic, yes? Но във връзка с материалната платформа, ние наистина сме големи песимисти. Because that's the platform of real knowledge. Защото това е платформата на истинското знание. Someone may enjoy his own life, and in his life everything is rose and charanamrita. Някой може да се наслаждава в този живот на материални дейности и да си мисли, че живота му е рози и черна мрита. But the result is the same. At the end, the body is finished, all finished. Но накрая резултатът винаги е един и същ. Тялото му, той се свършва със своето тяло. The body which you have been serving all your life faithfully says, out, finished. Тялото, на
за който сме се грижили и сме го служили цял живот много вярно, то казва край. Това е, свърших. So unless we keep to devotional service, we cannot stay out of illusion. Освен ако не държим себе си в преданото служение, няма как да се измъкнем от илюзията. Yeah, the mind is a devil's workship when it's vacant, when it's not engaged. И така ума, когато не е ангажиран и е така без работа, той е дяволска работилница. That like a child, when it's not engaged, it will do mischief. Но дете, който не е ангажиран по правилен начин, той винаги прави пакости. So you must keep the child busy, give it some engagement. Детето трябва да е постоянно заето с различни задължения. And so King Ambarish knew this. И цар Амбариш знал това. He was engaging in pure devotional service. Бил ангажиран в чисто правилно служение. He was using his mind to think of Krishna. Ума си го използвал, ангажирал служение на Кришна, да мисли за Кришна. He spoke only words to describe the abode of the Lord and the qualities of the Lord. С думите си той описвал обителта на Бога, качеството на Бога. He used his hands in cleansing the temple. С ръцете си той чистил храма на Бога. His ears in hearing the pastimes of the Lord. С ушите си слушал забавленията на Бога. His eyes in seeing the form of the Lord. С очите си той гледал формата на Бога. He used his touch in touching the bodies of the devotees. С тялото си той го използвал, за да докосва телата на преданодарените. His nose in smelling the smell of flowers offered to the Lord. С обонянието си той помирисвал аромата на цветята, предложени на Бога. His tongue in tasting tulsi leaves offered to the Lord and prasad. С езика си той вкусвал листенцата това си, които са били предложени на Бога и също така пресадал. He used his legs for walking toward the temple. С краката си той ги използвал, за да се придвижва до храма. His head for offering obeisance to the Lord. А с главата си той отдава почитание на Бога. And very important, he used all his desires to fill the desires of the Lord. И също много важно, той използва всичките си желания, за да с цел да изпълни желанията на Бога. And that made him a matpara devotee of the Lord, one who matpara is here described in the life of Maharaj Ambarish. И това го направи Матпара и това е начинът, по който се назовава живота на Махарадж Амбариш. So the senses can be completely controlled only by the strength of devotional service. И така, сетивата могат напълно да бъдат контролирани благодарение на силата на преданото служение. So that means if we apply this in our lives, that means we are making the best of a bad bargain. Ако ние предложим това в нашия живот, това означава, че ние печелим от вече изключената лоша сделка. This body is a bad bargain. Това тяло е такава лоша сделка. We wanted to enjoy and play the controller in this world, but unfortunately Krishna gave us this body. Fortunately, Krishna gave us this body. Ние сме дошли тук, за да се наслаждаваме и за да контролираме. Но за късмет Кришна ни е дал това тяло. It was not a good deal. Което не е добра сделка.
But we can use this body to perform devotional service. Therefore, it's very valuable. Но ние можем да използваме това тяло, за да го ангажираме в предано служение. И това нещо е много ценно. Therefore, we should fill up our existence, our life with Krishna Katha. Затова ние трябва да изпълним нашия живот с Кришна ката. Hear about Krishna, it's very easy. Да слушаме за Кришна, това е много лесно. Because if we are with the Lord or hear about the Lord, we feel satisfied. Защото ако ние сме с Бога или слушаме за Него, ние се чувстваме удовлетворени. That peaceful, at least satisfied. Спокойни, удовлетворени. Was this man who came, Srila Prabhupada gave a lecture in one temple in India, and a big businessman came and he sat at the back of the temple, at the end. Шрила Прабхупада дал лекция в един храм в Индия и един богат бизнесмен дошъл и той бил в единия ъгъл на храма. And the man was sitting there 5 minutes Този мъж бил там за 5 минути and he fell asleep. и той се спал. And then when the lecture was at the end, the devotees woke him up. Когато приключва лекцията, преонаните го събудили. And he said, for weeks I could not sleep at night, so much exciting. И когато го събудили, той казал, аз от седмици не съм спал по цели нощи. Толкова много притеснения имам. And I was sitting here listening 5 minutes and I felt peaceful and fell asleep. И аз дойдох тук, за 5 минути слушах и веднага се успокоих и заспах. A devotee was distributing books in an airport in America. Преонаните разпространявали книги в летището в Америка. He was distributing Bhagavatam's first canto. Разпространявали Шримад Бхагаватам първа песен. And he wanted to give a book to a man. Искали да дадат книга на един човек. And the man said, I'm so much full of anxiety, I can just not put my attention on reading. Thank you. И той каза, аз толкова много притеснения имам, че не мога да си съсредоточа вниманието върху една книга да я чета. And then the devotee replied, then this book is for you. И преонаните тогава му отговорили, да, тогава наистина тая книга е за тебе. Every morning we read in the temple from this book. Всяка сутрин ние четем от тази книга в храма. And from the moment the devotee starts reading, all of the devotees fall asleep. И в момента, когато преонаните започнат да четат тази книга, те всички преодани започват да заспеват. The servant of Srila Prabhupada, I met him a few days ago. Shutta Kirti Prabhu. Shruti Kirti Prabhu. Слуга на Шрила Прабхупада, при няколко дена го срещнах, Шрути Кирти Прабhu. Shruti Kirti Prabhu was serving Prabhupada. Шрути Кирти Прабhu, той бил личен слуга на Прабхупада. He was his servant for more than 2 years, 3 years. За повече от 2 години, 2-3 години. And he learned the art for sitting in the class before Srila Prabhupada. И той е научил изкуството да седиш на клас пред Шрила Прабхупада. With his eyes open and he was sleeping. С отворени очи и да спиш с отворени очи. Anyway, but it's true, this Bhagavatam, if we hear it brings peace to the heart. Много истина е, че когато четем Шримад Бхагаватам, той носи спокойствие на сърцето. We become completely satisfied. Човек става напълно удовлетворен. So, this is the attitude of
King Rogana, which is very conducive for approaching a spiritual master and beginning spiritual life. И това е настроението на цара Хугана, човек да се обърне към духовен учител и да запитва за духовния Can I живот. get a five of them again? Thank you. So, yes. Yeah. So he sees that King Rogana sees Chad Bharat as a direct representative of Kapila Dev. И цар Хугана, той вижда Джад Барат като директен представител на Капила Дева. So that shows that he has the right understanding of the identity of a spiritual master. И това дава правилното разбиране за идентичността на духовния учител. Sakshadari is a representative of the Lord. Сакшат Хари, той е представител на Върховния Бог. So, Chad Bharat represented him to be deaf and a dumb person. Джад Барат представил себе си за тъп и за глух човек. So, because he wanted not to reveal himself to everyone, Той не искал, той правил това, защото не искал да разкрива себе си пред всеки. out of fear he would become entangled in this material world. От страх да не бъде въвлечен в този материален свят, заплетен в този материален свят. And King Rogana is very honest with himself. Цар Хугана е много честен със себе си. I'm very attached to family life and worldly activities, he says. Много съм привързан към семейния живот и към светските дейности. So that's what, if the mind is uncontrolled, usually it deals with things in this world. Ако ума не е контролиран, той в повечето случаи се ангажира в дейности в този материален свят. Светски дейности. Thinking, feeling and willing about things in this material world. Той чувства, мисли и желае в този материален свят. And it drags you down. И той те завлича надолу. Utret atmanam avasadyat atmevi atmanabana atmevari atmana. With the mind you can degrade yourself or uplift yourself. С ума си можеш да се издигнеш, но също можеш да деградираш. Or the mind can be your friend or your enemy. Умът ти може да е твоя приятел, но може и да е твой враг. So the mind who is not engaged in devotional service kills your spiritual life. Ума, който не е ангажиран в правилно служение, убива твоя духовен живот. So we are living with an enemy. И така ние живеем с враг. The mind is only our friend if we engage it in service. Нашия ум е наш приятел единствено само когато е ангажиран в предано служение. And then it is controlled. Тогава той е контролиран. So he says, I'm seeking enlightenment from you. Той казва също, че търси просветление от него. So if we think we know something, then approaching a spiritual master is useless. Ако ние си мислим, че разбираме нещата добре, тогава да се обръщаме към духовния учител е безполезно. Before the spiritual master, we see ourselves always as fallen and unqualified. Пред духовния учител ние винаги виждаме себе си като паднали и неквалифицирани. This humility is required for getting knowledge from the spiritual master. Това смирение е необходимо с цел да се получи знание от духовния учител. So, these are few points I could say on this verse. Any comments, questions? Това са няколко момента, които аз мога да кажа от този стих.
Има ли коментари и въпроси? Yes. Maharaj, thank you for the class. I want to ask regarding, we know Srila Prabhupada quoting many times there is a verse from the scriptures that by performing his occupational duty regarding the Varnashram, his Varnashramacharit, Vishnu is being pleased, Lord Vishnu. And here we see that Maharaj Rahogana, he was performing his duty, but still he was saying that this is like worldly activities. How can we understand this statement? Translated. Въпросът ми е свързан с Шрила Прабхупада много често цитира стих, в който се казва, че като изпълнява задължението си към Варна Ашрама, така човек удовлетворява Върховния Бог. А защо тук Махарадж Рахогана казва, че той е ангажиран в светски дейности? So, it is in the Bhagavatam, in the second chapter of the first canto, that the purpose of Varnashram, doing one's duties in Varnashram, is Haritoshanam, pleasing the Supreme Lord. В втора глава на първа песен на Бхагаватам се казва, че дейностите, извършени в Варна Ашрама, с цел да доставят удоволствие на Бога. Karmane vatakarste mafalesha kadachana. One must do his duty without being attached to the results. Човек трябва да изпълнява служението си без да е привързан към резултата. So if one does his duty and is not attached to the results, is that sufficient to act in Varnashram? Ако човек си изпълнява служението, но не е привързан към резултата, достатъчно ли е това той да действа във Варна Ашрама? No, it is not. Не. One must do it to please the Supreme Lord. Човек трябва да го извършва с цел да удовлетвори Върховния Бог. Because not being attached to the results, that is very difficult for the mind. Защото да не бъде привързан към резултата, това е трудна тема за ума. The mind cannot not be vacant or vacuum. Ума не може да е такъв пуст или празен. It must have a goal. Трябва да има някаква цел. Therefore Krishna clarifies it in the third chapter of the Gita. Затова Кришна заявява в трета глава на Бхагавад-гита. Chakhnarta kamano yatra lokayam karma bandhana. One must do one's duty or one's sacrifice for pleasing Lord Vishnu. Човек трябва да изпълнява задълженията си в своя живот с цел работата, с цел да удовлетвори Бог Вишну. And then one is free from bondage. И тогава той се освобождава от затвора. So you do your job, your work for Krishna. И затова ти работи, извършвай си работата за Кришна. If you take care of the cows, you know I'm doing it because Krishna is pleased by it. Ако се грижиш за кравите, ти знаеш, аз го правя това, защото знам, че Кришна удовлетворява от това. But if you take care of the cows and you don't think of Krishna, it's nothing to do with Krishna, I'm just doing my duty because I get milk and then I can live. From the government. Yeah. Ако човек си гледа кравите и си казва, аз не го правя заради Кришна ми, за да получа мляко или някакви пари от правителството. Because that appears also from the conversation between Lord Chaitanya and Ramananda Roy. Това също се появява в разговора между Бог Чайтanya и Рамананда Рай. And Lord Chaitanya asked, what is the perfection of life? И Бог Чайтanya пита, кажи кое е съвършенството на живота. And he says, and Ramananda Roy said,
Karmane Vatakar Maflis Kardarchanam. And Lord Chaitanya replied, that's external. И Бог Чайтаня отговаря, това е външно. So devotional service has two aspects. Преданно служение има два аспекта. Devotion and service. Преданост и служение. The service is the external. Служението е нещо външно. The devotion is the internal. Предаността е нещо вътрешно. The devotion means acting for the goal of pleasing Krishna. Предаността означава действам с цел да удовлетворя Кришна. Like you go to the airport to pick up your spiritual master. Както ти отиваш до летището, за да вземеш духовния си учител. You drive the car and your spiritual master is in the back. Караш колата, духовният учител е за тебе. You must give attention to so many things, traffic rules and so on. Your mind is absorbed in the traffic. Умът ти погълнато толкова много неща, има движение и така нататък. But do you forget that your spiritual master is in the back? Но забравял ли си, че духовният учител е отзади? No, Не. because that's the purpose of your driving. Защото това е цел на твоето пътуване. So we take care of the cows and our purpose is to please Krishna. Ние се грижим за кравите с целта да удовлетворим Кришна. And I experienced yesterday is very joyful. И аз вчера имах такъв личен опит, че това е много радостно. Even one of the cows has the name Jad Bharat, right? Yes. Yeah, that's right. So, Даже един от воловите, името му е Джад Барат. So by calling the names of the cows, you are absorbed in Krishna's pastimes practically. И когато се погълнат така от кравите, ти си на практика в заболените на Кришна. In the Gopal Champu and also in Vrindavan Champu, it is described how the cows are milked and Nanda Maharaj is there and Krishna and Balaram. Описва са в различни книги как се бият кравите, Нанда Махарадж и там различни такива задължения. Like yesterday you were milking Jai Radhi, that was the name of the The Jai Radha was the small cow. Yeah, And the mother is Parvati. Parvati, yeah. When you were milking, I was thinking of that scene of Balaram is there and he keeps the calves away and binds the tail of the cow and then Krishna is milking the cow and Nanda Maharaj is supervised. Когато ти дойдеше вчера Парвати, аз си мислех за тая сцена, как Баларам връзва опашката на кравата, Кришна дои кравата, а пък там е Нанда Махарадж, който така наглежда как се върши работата. And it's a joyful service and you remember Krishna. Това е много такова радостно служение и ти помниш Кришна. And that's the perfection of engagement in Varnashram. И това е съвършенството на ангажимента във Варнашрама. And we may have so many anxieties for the cows sometimes. Понякога може да има толкова много притеснения, свързани с кравите. But that anxiety is for Krishna, that's spiritual. Но тези притеснения са свързани заради Кришна. Това е духовно. As long as we do it to please Krishna, it's spiritual. Докато го извършваме с цел да удовлетворим Кришна, това е духовно. It's purifying your heart. Пречиства сърцето. So it's a great blessing. Това е голяма благословие. That's okay? Thank you. Good, thank you very much. Shantara Srimad Bhagavatam ki.